Гай, здравейте! Днес ще играем Rebels. С Стефани не сме снимали от 10 дни. Сега, вижте каква ми е стратегията. Стефани влизай. Ще само да направя някакви настройки. Само да направя някакви настройки. Play any map. Аре. Айде бе! Оле майко, гайс! Чакай! Азербайджан арена! Айде, гайс! Вижте, еди! Сега ще взема... Добре, окей, Азербайджан. И ето това е на Gigants. Малките оръжия. Добре. Аз взимам ето това флеъргън. Екзогън. Чакай. Копие и меткит. Аз съм готов. И бе, това е безкрайно време, гай. Абонирайте за канала. Само да я видим. Окей. Чил гай. Отелваме. Къде като руски се води? И... Не, как ще те обода, Лиса? Сега гай си обобвам. Не, фак. Не. Какъв скетч. Гай се умре във водата. Верно ли бе? Гайд, вижте сега едно. Само се видя се сърди. Тебе не се сърди, чули? Сега взимам грапер. Отиваме там. Сега трябва да покажа един трик. Чакай само, Стефани, да не ме бие. Ще да ви покажа един трик. Сега не ме бие, чули? Гайс, ето го трика. Вижте се. Трика да получи! Гайс, сега да го видите във видео. Вие го виждате. Омага! Това Стефани трябва да го види. Не, това няма как да стане, гайс. Вижте се как ще накарам да дойде. Значи като дойде да си оправства до леда и тогава... Ще се покачи. Гайс, ако сега ще видите във видеото, това е... Знаете ли какво? Чакайте, Стефани, само не трябва да ме бият. Чакай, сега ще ме изчакаш ли? Така. Не! Чакайте как съм, бе. Чакайте само да си сменя, защото... Сега вижте... Не мога да сменя! Мама ти! Не, това няма как да става. Аз го мога да мога. Виж, му сме обжит. Не, бе, бата. Не, аз няма да ти няма да даш. Не. Вътре. Ей! Let's go! Ти си сляпа, баба. Гайс, вижте. Не. Тя се лазна по земята.
Не бе. Че няма и фризери. Вече знам къде. А, тя къде бе? Ало! О, yeah. Още един. Стефан, влизай малко в къщата. Чули? Чули, Стефан? Влизай в къщата, чули? Чакай, се скрия тук. Сега не мога да намери. Хайде, убихте! Хе-хе! Хареса ли такива? Хайде! Ремач, да, горно. Хайде, паша. Чакай. Не. Са е бе. RPG-то. Знаеш какво ме гледаш? Добре. Сега няма да ига едно екзаген. Ма не ме гледай, бе, да гледай натам! Не ме гледаш. Сега ще взема това. Да, ето. Добре, гледай сега как ще умре по най-бърз начин. Защо ти е звънил на тебе, че след като ония му е звънял? Чест. Ей, Гоеса, няма шанс тук да мине. Се минава и през некъде, чули? Вкараха ли? Не, те. Да гледам, не минава. Айде. Фриз? Бате! Казах да минаш през дупки! Еса! Хакер? Пускам си хаковете. Ти му го праси на твоя... Не. Ела при бате. Тя поставя си дигна, дори върна обажда. Никога не ме вижда. То се затвори. Не, това не заработи. Ей, това. Има на подваш кучета с боб. Отделно на Fine Life пак кучета с боб, Золан. Така. 2 вида консерва. Зелен фасол. Ние имаме сирене заяна, вече никой не го търси. Айде, кашкавал набор, той ще върви. Пастет, значи до неделя ще е пастет 300 грама, от понеделник ще е пастет 180 грама. Това е нормално. Риба, цаца. Чай са какво беше? Хиху, кафето на хел. Ей! 3 в 1 в пакет. Това изобщо няма да го вземем или ако вземем, ще вземем само някакви брои. Защото ние имаме 3 в 1. Къде та, бе? Чил чип е до сега, в сегашната брошура е чил. Къде, бе?
25 грама. От понеделник са поставили чулчук 240 грама. Не, тя няма. Едно и също. Какво не можеш? Сменяне. Мога ги сменяш. Мога ги сменяш. О, газ, за чай, че забравих, че снимам. 4 лева. Защо винаги се горе лава, трябва да долу? Защо гледаме? Две бомбони сезони. И кой ще ви купи сезоните вече? Екзогън мръсен гън. What? Чакайте, бе, той ме води. Не, аз не ме би, чули? Чули? Чакай. Слушам. Чакай, не съм готов. Аз ви казвам, че не съм готов. Тя ме стреля. Моя некадърна. Let's go! Хоп! И бим! Гайс, абуй! Вижте сега, гледайте, вижте един готин трип. Това е ще як. Ще съм ме убили. Чакайте, вижте сега как използвам. Значи взимам снайпер, Energy Pistols, това да не ме страда и метките. Не, какво направих? Нямам сменяне, мама модева. Let's go. На един и две. Те изобщо не бъдат. Честно. Неравно сме. Те не че има много. И гайд, до тук се приключваме и от мен. Чао!